Здравейте, добре дошли в канала на Център Далет. Аз съм Ради и в това видео ще може да гледате интерпретация за вашия зодиакален знак, Таро интерпретация. Сега имайте предвид, че аз не съм врачка, не съм гадател, не съм феномен, нито пък екстрасенс или оракул. Това, което правя е просто да интерпретирам таро карти. Така че, имайки предвид, че това е интерпретация за вашия зодиакален знак, не лично за вас, и това, че звездите не ми оговорят, нито имам видения и чувам гласове от отвъдното, приемете информацията от това видео като съвет по-скоро, отколкото като конкретен отговор на вашия въпрос. Ако желаете да интерпретирам за вашите конкретни ситуации, винаги може да свържете с мене като чрез имейл, имам предвид, който ще намерите в описанието на видеото. И ако желаете да научите таро и ви харесва начинът, по който аз интерпретирам, моят курс започва в края на април, така че може да отправите запитване и за това. Сега, надявам се, видеото да ви хареса. Сега да видим какво очаква нас, скорпионите, за седмицата 1 до 6 април. Това, което искам да кажа е, че няма да използвам само таро, ползвам и друга система, която всъщност ще ни покаже събитие, към което ще се отнася таро интерпретацията. Това го правя, за да съм по-конкретен. Събитието може да е доста широко спектърно. Ще кажа така, това за Скорпиона е една много силна седмица за, примерно да кажем, закупуване на имот, намиране на квартира и като цяло установяване на живеене, в смисъл на местоживеене. Това е като цяло събитието и затова то може да е много широко спектърно. Защото някои са на квартира, други живеят при родителите си, трети се изместват, примерно да кажем, някъде извън големите градове, четвърти си купуват имоти и така. Таро картите по това отношение са Кралица Пентакли, 10 джезела и 5 джезела. И те показват, че чрез това събитие всъщност неприятната динамика на нашия живот, ще да кажа вашия, но нашия живот ще започне постепенно да намалява. И сега това е малко косвено, но Кралицата Пентакли с петицата жезли в такъв сблъсък на елементите изразява чувство на сигурност от гледна точка на това, че все по-малко неприятни изненади по отношение на начина на местоживеенето ни ще започнат да ни притесняват или ще ни притесняват от тук нататък. Всякът се замисля, между другото, това може да е някакъв супер неприятен кумшия, който имате, който да кажем ви вдига шум на главата, купони от сутрин до вечер, притеснява ви, тряска входната врата, пък вие живеете на първия етаж и прочее. И в един момент той просто се изнася и всъщност това урежда ситуацията в вашето междуживеене. Тук имаме събитието е дългосрочно уреждане на ситуацията по отношение на вашето междуживеене. Сега това може да се отнася, примерно да кажем, и за ремонт. Искате да си направите ремонт и всъщност тази седмица е добре да се стартира този ремонт, защото поне според самите карти ще има възможно най-малко проблеми спрямо него и работата, която ще се свърши, резултатите от него ще са дълготрайни. Другия сблъсък на елементите по отношение на това събитие, който имаме Кралица Пентакли с десятка жезли, всъщност показва, че ще имаме ние скорпионите доста поле за изява от гледна точка на това, че можем да прегнем креативността. Много е гадно, като си учил картите на английски пък. Ще имаме възможности да избираме варианти.
от тук нататък. Тоест няма да трябва да се придържаме към някакви супер стриктни правила. Това може би в по-голяма степен ще повлияе на хората, които да кажем си намират нова квартира през този период и предишният хазяин им е позволил да си сложат климатик, да си боядисат стените, да си вземат домашни любимци и прочее. И сегашният хазяин казва няма проблеми, стига нали найема да пристига да кажем на 15 или 10, когато са оговорили. Ако искаш го направи на цветчета, ако искаш на звезди, ако искаш на голи стени стой. Нали, въпросът е да не се чупи нищо, в смисъл такъв да не се поврежда имота и това, което е писано в договора, да се спазва. И всъщност, когато установим ние живущата си ситуация или ситуацията си на живеене, тогава вече ще можем да започнем да разгръщаме някакви потенциали, които до този момент не сме могли да го направим това нещо. Просто защото поради неуредените ни до някаква степен състояние на живеене ни е позволяло, примерно да кажем, в този момент сме живели в много малко пространство и не сме можели, пак казвам, да си вземем домашен любимец или пък имаме страст към рисуването, не сме можели да сложим канваси, т.е. платна, или пък към фотографията не сме могли да си направим кътче, където да фотографираме и така. Това очаква скорпионите. Това ще е една седмица 1 до 6 април, в която със сигурност ще се разреши въпроса с местоживеенето. Нали? По един или по друг начин и то в положителна светлина, поне за вас, поне и за нас. Нали? Това е за Скорпиона. Надявам се интерпретацията да ви е харесала. Ако е така, абонирайте се за канала, харесайте видеото, защото това много помага с алгоритъма за YouTube, понеже ние не монетизираме канала или не го осребряваме по друг начин, в смисъл не печелим по никакъв начин от него. И се надявам да се видим следващия път. До тогава.